Замислял ли си се, че болестите не са грешка на тялото ти? Че те не идват, за да те съсипят, а всъщност са програми, които тялото стартира, когато преживееш силен емоционален шок. И знаеш ли, когато чух това, си казах, това няма логика, това е пълен абсурд. Но после, след това, откривайки доста истини, животът ми се промени. Казвам се Мариана Енева, експерт съм по ментална терапия, работейки с хора, които търсят изход от различни стресови състояния, болешки. И знаете ли какво открих? Че зад почти всяка болест стои нерешен емоционален конфликт. Това откритие дойде благодарение на новата германска медицина. Знание, което промени и моето здраве, и живота на много хора около мен. Сега ще разгледаме 3 причини, поради които се струва човек да се запознае. Първата причина – болестта не е враг. Новата германска медицина учи, че болестта не са случайни, нито грешки. Те са едни такива отговори или биологични програми на самото тяло. Например, ако преживееш тежка загуба на някой близък, тялото ти влиза в режим на адаптация. И когато осъзнаеш това, ти вече не си жертва. Знаеш какво се случва и може да реагираш с осъзнатост. Втората причина. Търсим причината, а не само симптома. Тоест, традиционната медицина, тя се фокусира често върху самия симптом. Температура, обрив, болка. А новата германска медицина пита, каква емоция стои за това. Например, ако имаш проблеми с стомаха, болки стомаха, язви, раздразнителен стомах, въпрос е, каква хапка не можеш да преглътнеш в живота си. Това е емоционална, метафорична хапка, но тя оказва влияние върху физическия стомах. Какъв е този конфликт, който не можеш да преглътнеш? Коя е тази дума, която не можеш да преглътнеш? Коя е тази загуба? Осъзнавай го, разбираш корена и имаш шанса да го промениш. Трето, самият ти си ставаш шеф на собственото си здраве. Най-силното нещо е, че този метод ти връща силата. Вече не чакаш някой да ти оправи. Разбираш как емоциите ти влияят на тялото. И когато започнеш да разрешаваш вътрешните си конфликти, тялото ти се възстановява по-бързо. Това е истинска свобода. И аз самата съм минала през трудни моменти, период на безработица, стрес, кредити, една дълга кореспонденция с съдия-изпълнител. И моето тяло реагираше тогава по начин, който аз не разбирах. Едва когато научих тези принципи, разбрах защо съм преживяла определена болест. Какво да направя, за да не се повтори. Това ми дава спокойствие и увереност. Точно за това искам да дам и това на теб. Затова те каня тази неделя на 31 август от 13:30 часа в Zoom на това безплатно онлайн обучение по новата германска медицина. Да, обучението е в Zoom, не е необходимо да пътуваш, просто се включваш копченцето и гледаш обучението от дома. Инсталирането на Zoom е лесно като детска игра. И още нещо важно. Местата са ограничени, затова веднага последвай линка в Viber, който е точно по това видео и запази своето място. Не чакай момента да дойде, когато болката е непоносима. Вземи тези знания сега, за да помогнеш на себе си и на близките си. Повярвай ми, това може да спаси живота. Да, всеки има избор. Всеки има избор. Дали ще продължиш да страдаш, да охкаш, да пъшкаш, да прадиш на дивана, това е личен избор. Дали ще си здрав, това също е избор. Последвай линка, регистрирай се, ще се видим онлайн тази неделя. Чао от мен, това е за сега. Щастие и много усмивки в твоя дом. Не забравяй да се абонираш, за да можеш да получаваш повече информация и сподели това видео с някой приятел. Може би точно това има нужда да чуе. Това, за което той после ще ти е благодарен. Чао, чао и до скоро!